Здравейте, аз съм Shadowkex и както виждате днес играме Welkin Road и ще се правим на паркуристи. Така, започваме с първо ниво. Всеки от вас, който не знае абсолютно нищо за играта, сега ще разбере, понеже и аз не съм много навътре с нея, но гледа геймплей, играта изглежда много добре. Така. И тук в момента целта ни е да минаваме този мап, като това е паркур мап. Естествено ще стават много фейлове, сигурно съм. Опа! Така, мене ме вие в паркура, знаете. Би трябвало това да бъде туториал левела. Нямам идея защо. Добре. Защо не ме учат F1? А, hold left control while in the middle air to pull your legs up and crouch. Left control. Да. F1. Кажи ги на Митера, so means you can edge a little extra distance from jumping meaning. Cool. Да! Значи, това е найс. Хоп, с контрола. Леле! Брочо, тука ме връща. Не моля се слайна, бе. Контрол. Така. О, започва да става по-трудно. Тук са завойчета. F1. Use left out to walk when you want to move more. О, я. Бавничко. Така да не се клатиме, че сме като някои пияници. Така. Скоро ще се налага и да се хващаме и с това, което е много готино. Това беше най-готиното, така. Sprint jump towards the wall at the shallow angle and hold left shift to run along it. Incoming, добре, значи... Добре. Fail! Nailed it! Добре, направихме го. You can also start wall running from mid-air. Добре, значи може докато сме във въздуха да... Почваме! Добре, това беше cool! Това обаче вече не е никак cool. То не ми трябва да алтвам. Така, сега на тука. Добре, сега ще ми учат как да скачвам през Space. What? Press Space when coding with a wall, excuse a wall. What the fuck? Така се бутам, бе! Е, добре. Това нещо не мога да го разбера. Така. Разбрах какво трябва да направя. Та простотия, ето тази стена. Знаете ли колко време се чуда какво да направя, докато накрая не осъзнах, че трябва да направя така. Ето така. И това го правя вече без никакви проблеми, обаче просто твърде голяма заблеяност и паника и нищо не направихме. Така. Use your retain some control while falling or jumping, use the movement keys, just your fall direct. Добре. Та, what the fuck, бе? Аз на къде трябва да... на тука... Добре. Уху, закачих се. Така. И това е само първия левел. What the fuck? И това е най-лесното се води. А нататък има толкова много нива с онова. Ето, тук вече са тия деца закачат. Не, грешка. Rest in peace. А, под мен е било. Fuck. Добре, хванах се. И... Уф, мега джъмп. Хубаво, че се сейфа всеки път. Така. Контролчето. За всеки така.
С use mouse 0 and mouse 1 to fire. Да. Първи път стана фейл, явно трябва да скоча. Уху! Аз съм Спайдърмен! Опитах си с двете ръце и стана бати фейла. When you are in a grappling lens, the cursor will change and a white preview beams will appear and will play. Добре. Значи когато е бял, мога да се хващам. Чакайте сега. Добре. Трябваше да чакам още маличко. Факи, бе! Браво. Паркурист съм аз. Добре, качих се най-накрая. What? Защо? Защо? Yes, бе, направих го както си трябваше. Така. Фак, не се хварах на време. Това е много шитево до някъде. Уху, ама е готино. Така, easy peasy. Но не чак толкова easy, понеже филма хиляда пъти. Така, well, не грабим да не мога да кис, че стириш. Fuck. Това вече малко ще ме затрудни. От това предполагам, че мога да продължа. О, да! Ку. Така. Ей, добре! Някой излезе, че ще падна. Монумент уел свинг. Сингъл роу, you can swing back. Уоо! Това е толкова готино! Ама в същото време е гадно. Защото не ме бива. Е го правя! Я да прочетеме. Use Q. За да си ги. Cool. Чакайте. Искам да се хвана. С коя ръка да се хвана, бе? Така. О, това е кул. Издигаме се! Това е толкова готино. Jump to the left or the right? Oh fuck. Леле, мале, как се засилих аз. Направих го все пак. Тук обаче ще искаме да го таковаме. Аз ще скоча на майната си така. Уху! Найс! Тарзан! Направих от първи път. Защо?
Спайдърмен! Не ти работи прескачката както трябва. С другата ли ръка трябва да се хвара? Я? Той ми показва нещо. Давай, помогни си. Д. Трябва да сменям ръцете. Найс. Слайче е тук, слайче е там. Yes, бе! Ей, там е финишът! Оф, едва ми го направих. Направих го! Това е някакво много нереално. Кво? Разплёках се като... Мен ме бива в нещо! И го правя като хората! Вау! Привидя ми се, че трябва да скоча на тука, лад. Къде би то? А, това е нататък. Така. Някъде! Не, добре, това ще бъде толкова кофти, поне железа да къде да се хвана. Все пак, аз съм Господ и го направих! Е, добре, да стъпих на него! What? Ох, така много мрази да го изстрелям преди да ми се е показало. Не! Това да като го оцеля, ще засъмне. Да, оцели го, ама фак. Let go to door when you pick your shit. Да ти фака ми! Добре. Браво, че поне е чета. Мали, никъде се качваме, бе. Нищо особено. Хоп. Не се ли хванах, бе? Стикаме се. Още маличко. Хоп. Трябва ми се презарежда ръчичката. Пак. Уау! Не знам защо винаги обаче трябва с лявата. Някак си ми е. Не, фак. Добре, сега с дясната. Добре, защо не иска да се изкачи? То нещо пишеше за... Оу, че трябва да са различни... Такива букви. Мега джъмп! Найс. Аз си така ще мога да се кача според мене. Не. Добре. Сега оплескахме нещата. С кое се качваше? Фак! Аре качи се... Чакайте. Ще пробвам малко по-нестандартно качване.
Абе я... Добре, горе съм. Въвче нещо се оплескаха нещата. What the fuck? Oh, what the fuck? Добре. Това ще бъде малко по-трудно от обикновеното. Така, искам да си направя силката. Сега и тази. О, на косъм. Yes, бе! Добре, доближаваме се. Yes! От сега нататък официално съм паркурист. В игра по бълф. Спокойно, аз знам как се прави това. Ха-ха. Налаво надясно, налаво надясно, накрая би се зависят. Така. Абе хинтове, да ви факам и хинтовете. О, фак, спустах го. И без вас мога да си правя паркура, бе. Оставете ме. Съм паркурист от висша степен. А? Кво ви говоря аз? Кво ви говоря аз? О, фак. Тук сега ще разтегна това на макс. Така. Като гледам... Леко се изкривихме. Може би трябва да прочетеме това... It seems out of range for some jumping. Yes, бе! И... Уху! Политаме! Спагом! Така! Average speed, 25 км, distance, what, 69. Интересно съвпадение. Отнели 16 минути и респал на 33, ранг B. Еми найс като за първи път, вижте колко много нива има още. Ако искате да гледате още геймплей на тази игра, харесайте този клип, посетите ми коментар и се молите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!